заема позицията на Ивайло Димитров с ключов принос. Ивайло Димитров в предходния бой срещу Ботев Враца, когато Етър спечели достатъчно солидна намеса от Джонатан Линдсет, който успя да изчисти всъщност на Линдсет, а Тибо Вион беше човека. Още едно центриране, този път възможност за Георги Ангелов, който стреля с глава, и първо спасяване. То е дело на Густаво Босато. Определено можем да кажем, че Густаво Босато беше затруднен доста далеч Християн Петров от капитана на Полярите, което в въпросните 10 боя, както те се каза, последно загуби. Топка над Кордоба и възможност за Шехредин Бокхолда. Изключително близо офензивния полузащитник на Етър. Нещо, за което ви споменах преди малко, качествените. Янко Ангелов, Мартин Моран и отново Янко Ангелов за Мартин Тошев. Може би имаше засада на Мартин Тошев. За сега флага остава долу. Тошев срещу Босато. Изстрел на Мартин Тошев. 1-0 за Етър и флага е вдигнат. От хората на Светослав Петров виждаме и от повторението. Дори преди да сме видяли ситуацията разчерт. Стоянов, Мартин Тошев успя да отиграе, да върне назад към Бокхолда. Мартин Моран не успя да оцели топката. Коло Станев стреля! Страхотно изпълнение от Станев. Спасяване на Босато и още една намеса на бразилеца срещу Мартин Тошев този път. Предотврати попадение. Два момента, в които отбраната на ЦСКА се пропука. Мартин Моран не успя да оцели топката, след това много технично изпълнение с външен фаулс от страна на Коло Станев, за да предизвика спасяване на Густаво Босато, а след това не Мартин Тошев, а Крум Стоянов беше човека, който с глава не успя да преодолее Густаво Босато. Много бързо успя Густаво Босато. По-чистите ситуации продължават да са на сметката на домакините. Тошев, и той като че ли не очакваше топката да стигне до него, след като Амос Юга пред погледа му се размина с нея. Още един шанс за Мартин Тошев и още едно брилянтно спасяване на Густаво Босато. На ситуация капитана на Болярите с двама футболисти много близо до него успя да... Конкретният случай Тибо Вион, настоятелни действия от Матиас Фаетон. Успя да отнеме топката Матиас Фаетон. Вече е в наказателното поле. Лъжливи движения от Матиас Фаетон. Остро подаване по земя. Мартин Величков се намеси първоначално. Майкъл Естрада най-съобразителен в наказателното поле. Не Майкъл Естрада, Марселино Кареасо е човека най-съобразителен в наказателното поле след разбъркването, което се създаде от включването на Матиас Фаетон. Грешка при изнасянето на топката от Георги Ангелов от страна на Етър, нещо, което не се случваше през първото полувреме. Първият момент, в който се случи през втората част, грешката на Болярите беше наказана от ЦСКА. Много активен Матиас Фаетон и в отнемането на топката след това достатъчно бързо се придвижи в наказателното поле. Оттам насетне острото подаване на Матиас Фаетон или може би завършващия изстрел затрудни Мартин Величков. Недостатъчно съобразителни действия от отбраната в Виолетово пред Мартин Величков след намесата на вратаря на Болярите. Поставиха Марселино Кареасо, Шехредин Бокхолда. Успя да продължи действията към Крум Стоянов. Добър рейд от Крум Стоянов, който може да се озове на много изгодна позиция. Крум Стоянов пада в наказателното поле. Това ще е дуспа за Етър. Може би претенциите от Амос Югаса относно мястото, на което беше извършено нарушението. Посягането спрямо Крум Стоянов е извън наказателното поле. Там започва контакта между Амос Юга и Крум Стоянов. Иначе излишно движение от страна на капитана на армейците. Слява. Достатъчно време получи Ивелин Занев, за да прегледа ситуацията и да установи, че нарушението на Амос Юга е извън пределите на наказателното поле. Отменен е съответно жълтия картон на Амос Юга. Величков за Мариан Иванов. Тобиас Хайнц срещу него. Настоятелен норвежец, само че Иванов успя да запази топката. Хитри действия от Николай Янков. Възможно сега именно той да завършва. Предпочита паса към Ивайло Димитров. А това се оказва ключово подаване, което води и до изравнителното попадение. В първата минута от добавените 5 Етър успява да изравни резултата чрез Ивайло Димитров. Оттам насетне пък Ивайло Димитров съумя
да се разпише. Без шанс тук за Густаво Босато да реагира. Шпагато Тибо Вион, който също не свърши достатъчно работа. И Мартин Тошев замесен в разиграването. И капитана Георги Ангелов тук пред наказателното поле. Преди това пък едно лъжливо движение от Ловре Кнежевич, който пропусна топката зад гърба си. Успя да заблуди част от бранителите в червено и бяло. Елита с фланелката на ЦСКА дебютира и друг от хората замесени в това разиграване. Мартин Тошев и двамата офензивни футболисти на Етър с минало. А тук пък това попадение, в което Етър да пробва да се задържи максимално високо по игрището. Отговорът е не, защото тук прозвучава последния седински сигнал на Ивелин Занев след попадение в 49-та минута на Марселино Кареас от ЦСКА успява да спечели визитата си.